към... Ето, тук сме отседнали в добре. Поляна, е шаш, Плитвичките да езера. Едно хърватско магаре. В вилна зона сме. Една скромна в сравнение с другите. Това е каштанка. Още нататък се виждат къщи. И малки агънца. Юли месец, такива... И тук къща за гости. Как? Отвиди се и първо. Това е гледаните. Ти го заснимам, да си имаме.